Ти, свалячка 35, приемаш ли този мъж за свой законен съпруг? В болест и здраве, с интернет или без? Способен да накара приятелките ти да те завиждат? И разбира се, единствено и само с резултат от 100% в леглото. Ами да. Чувствам да направя. Ама, чакайте сега, вижте, защо? Ама, не дейте. Ти, кормига като риби едно, приемаш ли тази турбооткачалка за своя законна съпруга? В болест и здраве, със сложени ракия и салата на масата или без? Увеличете пениса само с 35 см. Извинявайте, рекламка изкочва. Да. Абе, приемате ли тази жена? Давай, не се притеснявай за 10 000 долара. Ще ми ги върнеш, когато можеш. Няма проблем. Да. Не ви чух. Да, давай по-бързо. Страхотно. Обявявам ви за съпруг и съпруга. Можете да целунете булката. Моля да не целувам. Да я знам. Прегръдка. Страхотно. Това е мой подарък за вас. Ползвайте се го със здраве. Има и не рекламки тук-там дет се пускат, но на тебе ще свършат работа, усещам. Тате, ми се жених се, ти каза, че такава проста купила като мен никой няма да я вземе. Вече съм готова за БМВ-то, за което си говорихме. Давай, аз съм много точен. Няма проблем. Ще се оправим и се притеснявай. Значи сега съм ти приготвил едно много ретро, много уникално возило само за тебе, мацка. Той умрял, ме. Букета! О, госпожата, господина, много деца ми цатилно и честито на печелище. Заповядайте в моя майбах. С кучето, Мики Маус. Заповядайте. Хасан! Господицата. Ой, Саша. Хасан, така. Какво ще кажеш, а? Винаги за това съм си мечтала. Хасан, стой там долу. Айде да ходим да едем. Давай, булка! Давай! Айде, той е умрял, ма! Така булка, къде ти имаш една булка? Его!